ЦИК обяви имената на новите депутати. Финално кой влиза и кой отпада от парламента? Националният съвет на БСП се събра, за да избере временен наследник на Корнелия Нинова. Има ли напрежение на Позитано 20? След бурята в град Шипка, местни и доброволци започнаха сами да се борят срещу щетите. И още е спорове за това къде да бъде сложен паметникът на Стефан Данаилов. Здравейте с новините в 12. Депутатите в новото 50-то Народно събрание на България вече официално са ясни. Късно снощи Централната избирателна комисия обяви списъка с имената и това кой откъде влиза. Има няколко изненади в финалния състав, а в този час социалисти са се събрали на Позитано 20 в опит да си изберат временен лидер на мястото на Корнелия Нинова. Още за това сега от репортерите ни първо към Софи Цветкова. Софи, добър ден! Добър ден! Въпреки заявката, че поименния списък с депутати ще бъде обявен в неделя, това се случи още с нощи на заседание на Централната избирателна комисия. И така, ето и част от разместванията, които станаха ясни. При ГЕРБ СДС лидерът Бойко Борисов реши да влезе с мандат от Пловдив. Така от 25-ти многомандатен избирателен район в София, където той също беше водач, като депутат влиза бившия кмет на София Йорданка Фандъкова. На депутатска банка се връща още едно знаково партийно лице, а именно Цвета Караянчева, която печели мандат от Пловдив. При Продължаваме промяната Демократична България разместванията са сериозни заради загуба на депутатски места в новия парламент спрямо стария. Една от изненадите е, че Христо Иванов присъства в списъка с депутати, въпреки ясната му заявка от преди дни, че няма да е народен представител. Пред нова той обясни, че ще се оттегли, но след полагане на клетвата в Народното събрание. Лена Бориславова също се връща в парламента, а решението на Кирил Петков да е депутат от Софийски многомандатен избирателен район даде път на Бойко Рашков към парламента, но остави извън него Настимир Ананиев. При ДПС няма неочаквани ходове. Делян Пеевски избра да влезе от Кърджалийския район, а Джевдет Чакъров е с мандат от Силистра. При Възраждане също няма изненади. Лидерът Костадин Костадинов очаквано влиза с мандат от Варна. При БСП едно знаково име изпада от Народното събрание. Става въпрос за Румен Гечев. Заместник-председателя на партията Ирена Атанасова също остава извън депутатските редици. Ситуацията при Има такъв народ. Слави Трифонов се отказа от място в парламента. Оказва се обаче, че извън Народното събрание ще остане и сценариста Филип Станев. Колкото до новата партия Величие, изненадата дойде от Смолян, след като избрания за депутат там отказа да се премести в София и така освободи място за Лариса Савова. В редиците на народните представители се влива и музикантът Етиен Леви. Информация на София Цветкова. Благодарим. А пълният списък с 240 народни представители е с гриф незабавно публикуване в Държавен вестник. Това ще отвори врата и за следващите стъпки. Свикване на първо заседание на депутатите, а още преди това политически совалки в опит за намиране на мнозинство за правителство. Отново късно с нощи на заседание на Националния съвет на Да, България е взето решение депутатите от формацията да не участват в излъчването и да не подкрепят правителство, излъчено от 50-тото Народно събрание. Кирил Петков пък написа, че без участие на ППДБ в преговорите за правителство, Бойко Борисов няма как да стане премиер. И към трусовете в левицата, социалистите се събраха на Позитано 20 в опит да изберат нов временен лидер на партията на мястото на подавата оставка Корнелия Нинова. Още сега от Мариана Турманова. Мариана, към теб. Добър ден! Отваря се нова страница за БСП. Така определиха случващото се в партията влизащите членове на Националния съвет. Заседанието беше насрочено за днес, въпреки че по-рано се очакваше то да бъде следващата седмица. По наша информация това се случва с подписите на вътрешната опозиция, както и част от ръководството на БСП. Корнелия Нинова не присъства. В настоящия момент е в района на Ботевград, като пусна позиция в социалните мрежи. Тя написа, че е внесла
оставката си официално, но не иска да участва в взимането на решения, за да няма спекулации. И не само, подала е оставката на цялото изпълнително бюро, с което пък научи нова, останалата част от бюрото не са съгласни. На Националния съвет трябва да бъде решено кой ще изпълнява ролята на председател вместо Корнелия Нинова до избора на нов. Очаква се да е един от тримата заместници на Корнелия Нинова, Владимир Москов, Атанас Зафиров или Ирена Анастасова. Днес ще бъде насрочена и датата за избор на изцяло ново ръководство. Най-вероятно това ще се случи през есента, когато ще има и конгрес. Преди заседанието тук на Позитано 20 се събраха и младежката организация на БСП, които пък първи поискаха оставката на Корнелия Нинова заради лошия резултат от изборите. Не разбирам въобще по принцип драматизма. Тук чисто уставно процедурата трябва да потвърдим оставката на Корнелия Нинова и да насрочим целият цикъл отчети избори и избор на нов лидер. Честно казано, това е новото начало, към което трябва да се върви. Време е наистина да затворим една срамна страница в историята на партията, но и да не забравяме какво се е случило, за да не се повтарят тези неща, които доведоха до наистина едно идейно, организационно, пък както виждаме и електорално катастрофално състояние на партията в момента. По инициатива на Младежко обединение в БСП, Корнелия Нинова на първо място си подаде оставката. На второ място беше свикано заседание на Националния съвет на БСП. На това заседание днес очакваме да има конструктивен разговор, да има диалог за бъдещето и на него да бъде избран временно изпълняващ председател, един от заместниците на Корнелия Нинова, както е по устав. Жителите на град Шипка, през който премина буря със едра градушка, продължават да се борят с щетите от бедствието. Днес на помощ се притекоха и доброволци. Много хора започнаха сами да ремонтират отнесените си покриви, защото се страхуват от нови дъждове. Частично бедствено положение е обявено в 4 населени места в района. Георги Манев, още информация сега. Здравейте! Дали град Шипка започва да се възстановява сред бурята и жестоката градушка е въпрос, на който все още не може да се отговори. По-скоро хората тук започват да осъзнават щетите от жестокото природно бедствие. Това, което можем да кажем, е, че продължава описването на тези щети и към този момент пострадалите къщи в град Шипка, чието покриви трябва да бъдат подменени, са над 600. Десетки са изцяло потрошените автомобили. А как протича бавното възстановяване и идването на доброволците, нека да видим в следващите минути. Преди 8 месеца направихме основен ремонт на покрива. Сега едната част на покрива е компрометирана. И започнахме, защото не знаем, утре може да завали пак. Ако чакаме една 2 седмици, като завали вътре се наводни, какво да правим? Да, някакви декорации попълнихме сега. Ако случайно одобрят нещо, одобрят, като не е. Запрятваме ръкави и се оправяме. С всеки пострадал плача за всички, които все още се стряскат на сън и материалните щети са им в много големи размери. Надявам се държавата действително да помогне, така както беше обещано. Такова чудо не съм мислял, че може да има такава жестокост на природата. Опашка на граничен пункт Кулата в съботния ден. Още от рано стотици автомобили се струпаха на границата с Гърция, като чакането отнемаше около час. Всички гишета работят, автомобили се пропускат дори през лентата за автобуси. Отново на път за Гърция са и много румънски туристи. Натоварено е движението и в обратна посока от южната ни съседка към България. Над 360 коли са конфискувани от столичния КАТ за първите 10 месеца от влизането на закона в сила. Те се съхраняват на 4 паркинга, обяви пред нова шефът на пътна полиция Николай Крушарски. Има и прецеденти. Софийският районен съд отказа автомобилът на Ивайло Цветков Нойзи да бъде отнет, въпреки че беше хванат да шофира с алкохол. В началото на летния сезон за полицията започна с нови мощни коли, с които да гонят нарушителите на пътя. Самите коли са придобити от Фонда за безопасност на движението, където се натрупват пари от наложените санкции за превишена скорост от водачите на моторни превозни средства. Трябва да отговорим на очакването на необходимостта да бъдем адекватни по магистралните пътища, където се развиват наистина високи скорости. Почти 300 деца учат в трите мюсюлмански училища у нас в Шумен, Момчилград и Русе.
Момичетата и момчетата изучават религия, но и светски науки. А кои са всъщност тези деца и какво ги прави различни? В темата на Нова тази седмица Михайла Карабельова и операторът Сафуан Алкюрди влизат в две от ислямските училища, за да разкажат историите на децата. Той е в 11-ти клас, родом от Якоруда. Едва 10 годишен се един осъзнава, че религията е важна част от живота му. Вдъхновява се от близък роднина, който е духовно лице. Когато бях 4-ти клас, посещавах храма и започна да ми се отдава. Както ви споменах преди малко, научих да чета Коран и Керим, след което ми предложиха това училище. Беше един наш роднина. Той е изключително добър човек. Видях тези добри качества в него. Исках и аз да ги постигна. Не мога да кажа, че съм ги постигнал още, но старая се. Пет от общо 9 деца в семейството на 18-годишната Елин Мустафа избират религиозното училище в Шумен. Аз съм третата. Имам сестра в 8-ми клас. И другата ни сестра ще дойде предстоящата година. Идва от Бургаско. Разказва, че рядко се прибира вкъщи. Желанието да дойде в мюфтийското училище пламнало от примера на по-големите и брат и сестра. В нашите села се провеждаха летни курсове, свързани с духовните уроци. И аз няколко години отивах там. Имах и основата. Абе, ние искаме да сме училище за имами, но много малко от учениците избират тази професия. Бих искал да има повече желаещи специално измежду момчетата, но в последните години забелязвам, че голяма част и от момчетата, и от момичетата избират медицински специалности. И така. Те може да не са много, но са единни. Разказват, че уважението към хората е най-важният урок, който научават тук и се гордеят, че в наши дни успяват да съчетаят светското с религиозното. Твърдят, че въпреки предразсъдъците към общността им, се учат не да мразят, а да приемат и да обичат. И в Момчилград, и в Шумен, децата от духовните училища искат едно – да имат добър живот и хубава работа. И вярват, че религията ще им помогне да бъдат човеци. Очаквайте истории от ислямските училища тази вечер в темата на Нова след новините в 19. 5 години след смъртта на любимеца на поколения българи Стефан Данаилов, негови близки подемат инициатива за изграждане на паметник на Ламбо в София. Спорове обаче възникнаха около това къде да бъде поставен той – пред Народния театър или близо до дома му в квартал Лозенец. Ти знаеш ли, че имаш страшни очи? Да. Малко след смъртта на Ламбо, майката на сина му започва да събира подписка за изграждането на негов паметник. Има основание да бъде паметника на това място, до Народния театър, до парламента, до надпис сега, където е бил професор. Но желанието на неговите наследници няма да бъде изпълнено. След две обсъждания в рамките на година, независими експерти взели единодушно решение, че Народният театър не е мястото, пред което да бъде издигнат паметникът на големия актьор. Нямам нищо против да има паметник на Стефан Данаилов. Не искаме да се пренасища, претрупват пространствата историческите в центъра, които ги знаем и които трябва по някакъв начин да съхраниме тяхното звучене през годините. Той е част от историческият облик на София и не само на София, на България. Заслужава един паметник, защото обособява един период от историята на България, на София, на театъра, на киното, на политиката. Имаме още голяма плеяда, десетки велики актьори от Народния театър. Ами ако и техните наследници и така приятели пожелаят и те да бъдат увековечени в градската градина, какво правим? Не ми се иска паметта на Стефан Данаилов, толкова уважаван от всички ни човек и артьор, да бъде политизиран. Паметник ще има, където и да е, този паметник ще има огромно значение за софиянци. Официално решение от Общинския съвет няма, но то ще бъде взето според мнението на независимата комисия. Ламбо е изключително явление в българския театър и в културния живот. Ще има негов паметник. Докато аз съм нощ, ще към да го направим, моля. За новините на Нова, Юлиан Стоянов. Украйна отговори на Владимир Путин за поставените условия за спиране на войната. Киев нарече предложението на руския президент ултиматум и обяви, че на думите на Путин не можело да се вярва.
Президентът Зеленски сравни поведението на руския държавен глава с това на Хитлер преди Втората световна война. И припомни, че Путин в миналото е декларирал, че няма никакви намерения да окупира украински територии, но прави точно обратното. Вчера руският президент постави условия за започването на преговори с Киев. Те включват отстъпването на 4 украински области на Русия и декларация, че страната няма да влезе в НАТО. В същото време в Швейцария започва срещата на високо равнище за мир в Украина. Тя се организира по предложение на Киев. На форума не беше поканена Русия. Китай обяви, че няма да участва, след като няма делегация от Москва. Украинският президент се опита да убеди президентите на Съединените щати и Китай да бъдат на форума, за да покажат на света, че искат постигането на мир. И двамата няма да отидат. У нас Българската народна банка отвори врати за посетители. Днес всеки може да влезе и да разгледа една от най-важните институции в държавата отвътре и дори да получи банкнота със собствения лик. Юлиан Стоянов е там и ще ни каже повече. Добър ден! Добър ден, Дани. Моята смяна като банкер вече започна. Това е офиса ми, такъв какъвто е бил още от началото от създаването на БНБ преди 145 години. Тук на тази елка от 19 век почвам да си правя сметките, макар че малко ме разсейвате, но действам. Какво е офис без пепелник, такъв какъвто има от тогава? Този пепелник е много стар. Това е истинско златно килче. Няма да се доближава много близо, защото има аларма, но може да се видят и още много други интересни неща, като кабинета на гуверньора, като заседателната стая, местата, където наистина се взимали важните решения за фискалната политика на България. А допреди малко, ето там имаше опашка, не за друго раздават пари, но некакви идеи не са истински, а такива, на които можем да се снимаме с нашия лик, така че да си имаме спомен за отворените врати на БНБ по повод 145 години. До 17 часа може да заповядат. Юлиан Стоянов е от едно престижно работно място. Юли, благодарим ти. А във Враца щастливи детски усмивки и пръскане с пяна от пожарни автомобили. За инициативата ще ни разкаже сега Румяна Попова. Руми, добър ден! Добър ден! Включваме се наистина от централния градски площад, където виждате колко е шумно, колко много майки, татковци и щастливи деца има. Какво правиха днес децата? Те рисуваха върху ето такива огромни пана своите мечти, своите идеи, своите усмивки. Играят заедно с актьорите куклен театър, правят боди-арт, правят филинг, правят гривнички от макарони, представете си. А сега след малко, ето тук са се наредили всички деца, които ще се потопят в пяната. Не знам защо се бавят хората с това весело шоу, но при всички обстоятелства, понеже това е седма година, ето виждате, виждате какво се случва. Изключително шоу. Децата сега ще се потопят в пяната. Ще бъдат още по-усмихнати. Оставяме ви с атмосфера, за да сте усмихнати и вие. Руми Попова от Враца. Още новини очаквайте в 19. Желаем ви приятен следобед снова.